знам. Ти на краткото ли си? Да.
Защото гледам, нищо не носиш. Викам, а. Аз съм се екипирал като за утра. Видам, че си бил една плаща. Преди съм ги бил, така. Аз това се чудя, като имам още 50 км, за къде бързам. Тук гравитацията помага. Влизаме в Царевец. Абе, гледай, шампионите, щом не бързат. Ей, му ние, на къде сме тръгнали да бързам? Аз не бързам. Колата тук. Аз докато ви настигна. Ето са. Боира ни чака. Да. Казах ми го. Сега пред има 30 човек от моята дистанция и още ми част от те ще ми доставят удоволствие. Да. А не може, ще хвадиш мак. Не просто искам да пусна повече хора пред мен, за да изпитам после удоволствието, като това да ги мина. Да, на мене си ми е тежко, така че няма какво да бързам. А, отопчали се. А, добре. Няма как да си на макс цялото състезание. Да. Ти какво каза? Си в дясно,
Здравейте! 280. Здравейте! Да. 290. Да, не съм. Мерси. Най-важен ти пут. Да. Здрасти. Абе не, добре. Ще и бутаме, къде докарам. Са като свиня. Някакъв вирус изкарах вчера и оне ден. Е, що ни казвате? Хайде, чао! Хайде, успех! Стана по-лесно смисъла. По-голямото чапа да ми вълаш се началото. Хайде, но. Ще си взема нещо. Хим някакви стомашни добавим. Сега е добре, ала. Да. Благодаря ти много. Стояне, ти ли си? Привет, да. О, ето. Здравей. Стой, брат. Мерси, мерси на теб. Метър 31. Положението е тежко. Мръсна жега. Изгърмях още в началото някъде. Не знам, 12-13 км. И от тогава си тичам лекичко. Ходя нагоре. Успях да се прибия. Ай, вадка, успехът си. Абе, ей, сега ще ме догониш пак на бърч. Няма страшно. Нещо много рано гръмнах. Аз
Yeah.